съм Ангел, как знаете, отново съм тук. В днешния клип ще ви покажа как слагам тези охладителчета, тези вентилатори. Ще бъдат сложени на моя компютър. Къде ще бъдат сложени? По принцип отгоре. Тези вентилатори са същи като на вентилаторите на водното нахлаждане. Linearly ST120 RGB, би трябвало да са addressable, да, addressable RGB са. Как ще бъдат поставени? Те тук ще изкарат въздуха, тук също ще изкарат въздух, ще сложа трети вентилатор отзаде. Този, който е отзаде, който не свети, ще го сложа долу, оттам ще вкара въздух и надявам се да стане добра вентилация вътре в кутията, да има добро оглаждане. За сега не съм видял проблеми, но исках да се бъде както се трябва. Няма да са от SL серията, исках да бъдат на SL, но ми се дават и серия за един вентилатор, така че това е друга тема. Твардите скоро ще няма да слагаме, по-татък ще вземем, да сега ще се спрем да такова неща, защото ми излиза доста солено. Продължете да гледате, защото ще видите как отварям кутийката, ще кажа какво има вътре, ще ви покажа какво има вътре. И да, надявам се да ви хареса и ще видите след това как ги инсталирам на този компютър. Така, нека да започнем с отварянето на кутията на вентилатори, да видим какво има вътре. Ето тук, както виждате, се показват всички кабели, които са на самите вентилатори. Изкарахме болчета след тях. Ето има още някои болчета. Така, нека да ги изкарам да видим какво има. Ето, както виждате, има кутийка с още принадлежности за самите вентилатори, ако ви трябва нещо. Така, сега ще видим какво има. Ето има захранващ кабел за контролера. Ето го и самия контролер. Да, добре. Има доста други работи, но добре изглеждат. Така че да продължаваме към самия клип и да, ето ги, това е.
хора, както видяхте, компютъра вече е готов. Направих даже малко по-обновен кейбъл менеджмент, колкото мога, няма значение колко мога, не мога, но вече изглежда по-подреден. Премахнах от тук адрес в RGB порта и го сложих отдолу, защото, как да кажа, отдолу се работи правилно, докато не знам защо при гигабайт на обратната платка, когато си горе и примерно избереш червено, то свети зелено, нямам представа защо и затова пробвам отдолу, пък отдолу се работи перфектно. Не знам защо така правят гигабайт, но иначе съм доволен от дълното. Компа е страхотен, бачка всичко перфектно, тук направо замръзвам като ми духа от този вентилатор. И гледаш доста брутално, не знам, не нарадвам. Кажете ви нещо долу в коментарите. И скоро надявам се да се видим отново, защото имам една изненада, която е публикувала в Instagram. Надявам се да видите и там. Има линкове долу в описанието за Instagram ми, за Twitch ми. Мисля даже да направя стрим скоро, но ще ви кога ще се надъхвам си на другия ден, на другия ден ще пусна втората. Все още не съм, ще пусна, но да е скоро. Благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал, ако е така, може да набиете, как пак казвам, един палец нагоре и ще се видим съвсем скоро. Чао, чао!